Заради усложнената пожарна обстановка в страната, министърът на отбраната Атанас Запрянов разпореди да бъдат в готовност за гасене на пожари всички военнослужещи. Това се отнася и за формированията в областите, където ситуацията е спокойна. Само за днес в овладяването на пожарите са се включили над 70 военни. Министър Запрянов призовава гражданите да имат предвид, че възможностите на българската армия за гасене на пожари, особено от въздух и за транспортирането на тежка техника за поправяне на просеки, не са безгранични. Затова, ако гражданите спазват противопожарните изисквания, ще се допринесе за овладяването на критичната ситуация.